Нека ви кажа как започна всичко. Всички очакваха с нетърпение първата Коледа след войната. Почти всички. Защото имаше един, който все още бягаше. Стоп! Спри! Избягала от интернат за момичета и девойки. Търсех място, където да поспя, люкът беше отворен. Как се казва? Хаакон. Като нашия цар. Стойте мирен, Ваше Величество, че трябва да ви зашия. Ето, мисля, че Ваше Величество вече е в перфектно здраве. Какво ще бъде днес? Ще взема това. Това е новата приятелка на Йорген. Може би не си просто на гости. Ти принадлежиш тук. Коледата на Андерсен. От 5 декември в кината. Разпространява Александра Филмс.